بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ربنا زدنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Възхвалата за Аллах Субхана ва Та'аля, който ни напъти. Защото напътствието да познаваме Аллах Субхана ва Та'аля е най-добрият дар, който Аллах Та'аля ни е дал. Алхамдулилlah. Възхвалата и благодарността са за Аллах Субхана ва Та'аля, който ни стори да бъдем от мусулманите. Възхвалата и благодарността са за Аллах Субхана ва Та'аля, който ни стори да бъдем от мусулманите, които посещават неговите домове, джамиите. Възхвалата и благодарността са за Аллах Субхана ва Та'аля, който ни е дал с безброй ниамети. И колкото да благодарим, се ще е малко. Защото самото благодарение също ниамет. И за всяка благодарност към Аллах, ние трябва отново да благодарим. Не можем да благодарим на Аллах Субхана ва Та'аля, но можем да му правим ибадет. Цялата благодарност принадлежи единствено на Аллах Субхана ва Та'аля. И не е малък дара, че Аллах Субхана ва Та'аля пък ни е сторил да бъдем от умета на кой? На Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Затова се радвам за него, неговото семейство, сподвижници и всички негови последователи до съдния ден. Скъпи брати и сестри мусулмани, Аллах Субхана ва Та'аля да е доволен от мусалджата. Той е причината днес тук да сме с вас. Нали, той отправи поканата с позволението на Аллах Субхана ва Та'аля. Аллах Та'аля да е доволен от вашия мюфтия Салих Ходжата, че Хамда се е заел с тази задача да има във всяко населено място насихат и трябва да има колкото се може повече да има. Аллах Та'аля да е доволен от ваши имами тук, вашето настоятелство, че съгласих аз да гостувам. Аллах Та'аля да е доволен от вас, които сте тук. Аллах днеска ни е събрал в този хубав дом, джамията, и ще Аллах да ни събере в най-хубавия дом, дженнета Аль-Фирдаус, заедно с нашите семейства. Амин. Скъпи братя и сестри мусулмани, ние се събираме, алхамдулилlah. Това е хубаво. И той няма как да не се събираме. Погледнете, постоянно ние имаме сбирки навсякъде, нали? Вкъщи се семейство, ние се събираме. На улицата се срещаме. Автобуса пътуваме, примерно, и там се събираме. На пазара, в кафето, в ресторанта, джамията. Това са сбирки. Навсякъде ние се събираме. Така са хората. Не можем един без друг. Събираме се и разговаряме, нали? Обаче, доста често, да не кажа почти винаги, ние в тези сбирки какво правим? Разговаряме, обаче понякога разговаряйки, доста често ние правим един гюнах. И този гюнах се прави от, няма да е грешка, ако кажа 99% не от хората. Ще кажа от мусулманите, макар че от хората. От всички хора. 99% от хората правят този гюнах. Включително и аз. Не се изключвам от този процент. Кой е този голям гюнах, който извършва всички хора? Обаче ние, вижте, извършваме от този гюнах и много пъти си казваме, а той не е чак толкова голям гюнах. Какво толкова? Нали? Този гюнах е много разпространен измежду нас, обаче от големите грехове, ама хората го гледат като много мъничък грех. Нещо незначително. Това е голям грех. От големите грехове.
Гледа на него незначително. Този гюнах, това е, може би се досещате. Гайбет. Удумването. Говорене зад гърба на твоя брат мюсюлманин. Ние се събираме, обаче нито една среща наша не минава без да споменем някакъв недостатък на наш брат. Може да съм се сетили двама души. За 2 минути. И сега ще нарежем да споменем нашия брат. Може да е за 1-2 минутки разговор, но сега ще споменем някой. И не с хубаво, за голямо съжаление. Деда беше с хубаво. Ние доста често споменаваме нашите брати и сестри с лошите качества, с гайбет. Затова днес, иншаллах, с позволението на Аллах Субхану ва Тааля, ще си говорим за един от големите грехове. Нарочно повтарям големите, защото това е огромен грех. И последиците от този гюнах са огромни. Ама майде се, ние днес го гледаме този гюнах като най-дребне. Какво толкова една дума съм казал? Какво толкова? Една думичка. Тя е една дума. За теб. При Аллах тази дума може да е огромна. Или тази дума, която ти казваш в сърцето на твоя брат мюсюлманин, може да породи огромни беди и нещастия, тревоги. Тя е една думичка. А мюсюлманинът отговори не за тази думичка. Може да е едничка. Не изричи една дума, без да от него. Какво каза Аллах в Коран? Надзорник. Мелайката, които да записват. Пишеш ти. Хожан, аз това, което казвам, то е истина. То е истина това, което казвам. Аз не лъжа. Защото не е проблема. Защото е истина е проблема. Той, ако не беше истина, това е друг проблем. Хожан, аз това, което казвам, аз не лъжа, то е истина. Това е гайбет. Гайбета не е да казваш това, което не е истина. А гайбет, удумване, е да казваш това, което няма да се хареса на твоя брат мюсюлманин или сестра мюсюлманка. Тук не става въпрос дали го има и дали го няма. Тук става въпрос, че това, което казваш и когато той го чуе, няма да го хареса. Това е гайбет. Така го описва Мухаммад салаллаху алейхи ва салям, защото един ден той салаллаху алейхи ва салям се обръща към сахабите и казва: "Атадруна ма ал-гайба?" Знаете ли какво е гайбета? Към сахабите. Знаете ли какво представлява гайбета? Казва Мухаммад салаллаху алейхи ва салям. Сахабите отвръщат Аллах и неговия пратеник знае най-добре. И тогава Мухаммад салаллаху алейхи ва салям казва: "Зикрука ахака бима якраху." Да споменеш за твоя брат това, което той ненавижда, което не обича или което мрази. Мухаммад салаллаху алейхи ва салям казва, ако е истина може. Гайбет е да споменеш за твоя брат, мюсюлманин или мюсюлманка, това, което той не хареса, което мрази. Сега, да се върна, не лъжам. Аз не лъжа. Аз казах истината. Точно това е гайбет. И проблема къде е? Проблема, че го споменаваш, когато нашия брат го няма. Гайбет, думата гайбет идва от гайб. Неведомо. Той го няма, не присъства. Там е проблема, че ние говорим за нашите брата и сестри мюсюлмани кога? Когато ги няма. Когато са при нас, ой, машаллах, машаллах. От нас по-големи брата и сестри няма. Когато са разделени, почват проблемите. Това е гайбета, скъпи брата и сестри мюсюлмани. Да споменеш твоя брат в отсъствие и да споменеш нещо, което той няма да хареса. Щом ще го натъжи, щом ще го обиди, щом не е хубаво, значи е гайбет. А пък, без значение дали го има или го няма. А пък ако го няма,
Това вече не е гайбет, това е ифтира. Т.е. ти измисля лъжи за него, което също е това. Да измислиш лъжа за твоя брат мусулманин или мусулманка, също е харам. Той не го е направил, ти казваш, направил, аз го видях, нищо не си видял. Аз видях с очите си. Какво си видях? Сега да се върнем, това изречение го помнете, ама аз казах истината. Помнете го, това изречение цяла вече. Аз казах истината. Там е проблема. Там е проблема. Защото нима ти нямаш кусури. Кой няма кусури? Аз и аз имам. И ти имаш. И другия има, и третия има. Всички имаме кусури. За това да не си ги изказваме, да не си ги изкарваме един на друг. Всички имаме. И каза Мухаммед саллаллаху алейхи ва салям, продължава хадиса, ако това нещо, което казваш ти, го има в твоя брат мюсюлманин, това е гайбет. А ако го няма, това е ифтира. Това, което казваш за твоя брат мюсюлманин, не е хубаво нещо и няма да го хареса. Ако го има и той не е при нас, зад гърба му говорим, това е гайбет. Пък ако го няма това качество или това, което ние говорим за него, това е ифтира. Това е друг вид харам. И двата са забранени. Което означава, че говоренето зад гърба на брат мюсюлманин и сестра мюсюлманка лошо, без значение, съществува или не съществува, то е харам. И ти си изпаднал в какво? В гюнах. И трябва да отидеш да търсиш халал. Няма друго положение. Но за халал ще се върнем малко по-късно. Вижте, пример. Пример с Мухаммед саллаллаху алейхи ва салям и неговата съпруга Айше. И този пример го запомнете. Айша, радиаллаху анха, съпругата на Мухаммед саллаллаху алейхи ва салям, един ден се обръща към Мухаммед саллаллаху алейхи ва салям с така, има ревност в нея към другата съпруга. И казва на Мухаммед саллаллаху алейхи ва салям, на тебе ти е достатъчна Сафия. Сафия е друга съпруга на Мухаммед саллаллаху алейхи ва салям. На тебе ти е достатъчна Сафия. Тя е ниска. Виж, тя е нисичка. На тебе ти е достатъчно. Яни ти я обичаш не, защото е ниска, примерно. Може би това има преди. Както и да е. Какво каза Айша? Тя е ниска. Късичка. Сафия наистина беше ниска от съпругите на Мухаммед саллаллаху алейхи ва салям. Обаче вижте какво каза Мухаммед алейхи ва салям. Тя каза истина. Казва, Айша, ти каза думи, които, ако се смесят с морето, ще го замърсят. Тя е казала една думичка, ниска. Една думичка. Казва Мухаммед съвсем, ако се смесят с морето, ще го замърсят. Ама тя каза истината. Ще замърсят морето. Каза Мухаммед саллаллаху алейхи ва салям. Без значение. Това е гайбет. Това е гайбет. Твой брат, когато говори за него, няма да му се харесат тези думи. Не ги използвай. И на теб няма да ти се хареса да чуеш някой да говори по твой адрес. На никой от нас не му се иска. На всеки му става криво, когато чуе някой да говори за него. Ама казва истината. Без значение. Още по-криво ти става, когато чуеш лъжа за теб. Ако няма да говориш добро за твоя брат мюсюлманин, не го споменавай. И сега, ако седнем малко така една минутка да се замислим, заедно, да се върнем всеки в собствения си живот назад. Колко пъти? Не вчера, днес. Върни се днес. Колко пъти се събра с хората, колко пъти говорихме за някой наш брат мюсюлманин. Няма и ден, почти няма събиране. 99% от нашите сбирки, събирания, разговори са с гайбет. Това от големите грехове. И ние сме го превърнали в нещо дребно и нищожно. Дребно и нищожно. Субханаллах.
Трябва ли нещо? За съжаление. Джамат. Ще ви кажа нещо друго. Нямам го записано тук, обаче. Един от призваващите в Турция сравняваше гайбета с прелюбодеянието. И каза, гайбета е по-голям вина от прелюбодеянието. Представете ли си? Гайбета. Той каза така. И аз като се замисля, има логика в неговите думи. Не казвам дали е прав или не. Просто си помислете. Гайбета е по-голям вина от прелюбодеянието. И казвам, не всеки гайбет. Не всеки гайбет е по-голям грях от прелюбодеянието. Един определен вид гайбет, той споделя това, тези мисли негови. Кой каза да правиш гайбет за учените хора? Това е по-голям вина от прелюбодеянието. Каза, защо? Каза, защото когато правиш гайбет за един обикновен мусулманин, това е голям вина. Не го гледаш като малък. Обаче той вреди само на този мусулманин или на неговото семейство. Обаче представи си, ти правиш гайбет за някой, който е учен и учи хората на религия. Или измисляш за една за него, измисляш неща за него и да се постаняваш верни неща за него, без значение. И ти правиш гайбет за него. Ти ставаш причина този човек да не може да достигне до хората. Казва това нещо, не казвам не казвам, че той е прав. Аз споделям неговите мисли, защо? Да може вие да си размислите. И аз. Това нещо казва е по-голям вина, дори от прелюбодеянието. Той е дошъл да говори за Аллах. И ти си му изкарал само кусурите. И ги разпространяваш на хората. Всички имаме кусури. Всички имаме. Така е. Този, който отпред, те се виждат най-много неговите. Имамина застава отпред и най-много се виждат неговите, защото е отпред. Когато си на края на сафа, по-трудно се виждат. Но когато си отпред, когато си на мимбера, когато си тук, виждат се много лесно. И кой няма кусури, кой няма гюнах и кой няма грехове, няма такъв. Мухаммед саллаллаху алейхи ва салям не беше, но той е пейгамбер. Така че внимайте много с гайбета към всички, особено когато става въпрос за някой, който е отпред. Внимавайте. Това е много съвет към вас. Така, след това лекичко отклонение, което няма в моите записки, ще се върна по тях, ще карам. Спомнете с този хадис за Айша радиаллаху анха, който каза Мухаммед саллаллаху алейхи ва салям, ти каза думички, които ако ги смесиш, които ако се смесят с морето, ще го замърсят. Имам Неуави, един от великите исламски учени, знаете ли какво казва за този хадис? Вижте, Имам Неуави казва, това е един от най-великите хадиси относно гайбет. Даже казва, може би и най-великите. Имам Неуави казва, това е един от най-великите хадиси за гайбета, защото става въпрос за една думичка, която е истина. Обаче, ако я смесиш с морето, това море ще стане негодно за ползване. Представете ли си? По-остава да е изречение или пък да седнем един час да говорим зад гърба на наш брат мюсюлманин. Ние ще замърсим цялата дума. Ще я замърсим с думите, които имаме. За една думичка ще развали морето. И нашите думи днес по улиците, кафенетата, ресторантите, джамията, ако щеш. Хванеме намази още на входа. Ти знаеш какво направи или кой си. Още не сме излезли. Как може да го направи това нещо? Ние е мелайке. Никой от нас не е мелайке. Ще направи. Ще направи. Но той направи днес. До вечера може да се покая, когато ти спиш. Къде да знаеш? И Аллах му простил и ти цял живот говориш за него. Аз съм сгрешил. Казал съм нещо, направил съм нещо, сгрешил съм. Осъзнал съм се, ще се покая пред Аллах субхана ва тааля. За какво ти трябва да говориш за мен? Аз да говоря за теб. Нима ще дойдеш да видиш до вечера през нощта какво прави? Или аз ще видя ти какво правиш? Не. Една думичка замърсява морето. И субхана,
един ден, пейгамбера салаллаху алейхи ва саллям с група сахаби върват, пътуват на някъде и спират до едно умряло животно. Някакъв труп, който се разлага живо. И тогава пейгамбера салаллаху алейхи ва саллям пита групата, която е с него, за двама от сахабите, няма ги. Къде са? И някой от групата си позволил, каза някаква думичка за тях. Избягахме, скри се, някаква думичка каза. Тогава Мухамед салаллаху алейхи ва саллям какво каза? Вземи да ядеш от този. Каза една думичка, къде са? Мухамед се пита, къде са? Може би в бързината, може би на шега, може би без значение. Какво каза Мухамед алейхи салам? Той е труп, вземи да ядеш от него. По-добре да ядеш от него, отколкото да говори за тия двамата, които ги няма. Така разбираме ние този хадис. И много други подобни примери. Мухамед салаллаху алейхи ва саллям дава с мъртви животни. Няколко примери има подобно. Няма да се спира на всички. По-добре да ядеш мърша, каза Мухамед алейхи салам. По-добре да ядеш тая мърша, отколкото да говори за това брат на мусулмани. Затова имам да ви каза, този хадис е от най-великите за хадиса, където Айша казала една думичка. Една думичка. И Аллах Та'аля в Коран Керим усъвнява гайбета подобно. Знаете го ето? أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. Нима някой от вас ще му се хареса, казала, да яде плътта на мъртвеци брат, вие се отвръщавате от това. Няма да ядеш от нея, нали? Никой няма да яде мъртво тяло, човешко. То е животинско, не, камо ли човешко? Аллах казва, вие се отвръщавате от това. Тогава няма да правим гайбет. Защото гайбета е точно това. Да ядеш от тялото на твоя брат мусулман, който е починал. Ако трябва да избираш, да ядеш от това месо, на починал човек, или да говориш за него, по-малки гюнах е да ядеш от неговото тяло. Никой от нас няма да го направи. Ние се отвръщаваме на това. По същия начин няма да го правим и с нашите брата и сестри мусулмани. Така. Можем да кажем още доста неща за гайбета. Аз ще малко по-друго ще засегна. Какви са последиците от гайбета? Ние правим гайбет, но ако не знаем какви са последиците, може би ще си продължим да правим. Какви са последиците от гайбета? Знаете ли? Някой замисля ли се, аз когато правя гайбет, какви последици има от този гайбет, който правя? Защото всички ние правим, но много малко се замисляме. Затова е редно да се замислим, да седнем и да помислим, аз добре, говоря за този човек, ами сега. Не си мислете, че всичко е така, без да... Няма, всичко има последици. Вършиш добро, получаваш добро. Вършиш ушотия, гайбета ушотия, получаваш ушотия. То няма друго. Последиците от гайбета. Вижте, Аллах Та'аля в Коран Керим какво казва? Вайлул ликулли хумазатин лумаза. Вайлул ликулли хумазатин лумаза. Горко на всеки клеветник, хулител. Горко на всеки клеветник. Това, което казах, да говориш за мусулманите, това, което те не са извършили. Да измислиш за тях мухабет. Така да се. Това е клевета. И Аллах Та'аля казва горко на всеки клеветник. Горко на този човек, който измисля лъжа за брата и сестрите мусулманите. Набеждава ги. Жена мусулманка да я набеди. Направи прелюбодеяние. Брат мусулманин да го набедиш. Направи еди какво си. Горко на този човек. И Аллах Та'аля какво казва в Коран Керим? А които незаслужено огорчават вярващите мъже и жени, те се нагърбват с клевета и явен грях. Които незаслужено огорчават вярващите мъже и вярващите жени, те се нагърбват с клевета и явен грях. И другата думичка,
люмезе, хулител, това пък е той, който прави гайбет. Ама аз казах истината. Никой не е казал, че си казва лъжа. Никой не е. Там е проблема. Ти казваш истината му. Тази истина ще нарани някое сърце. Горко на всеки клеветник, хулител. Скъпи брати, аз ви казах, джамат, казах последиците. Последиците са много лоши. Ще започнем с първата. Жалко за тези хора, Елах казва, горко за тези хора. Този грях е наказание за човека. Още преди съдния ден, да знаете. Гайбета е наказание за човека още преди съдния ден. На съдния ден наказанието е по-добро. Бяха поканили един човек, който се занимава с миене на дженезета. Цял живот. Нали, в арабските страни, в Турция има хора, които само това правят. Мият дженезет. Особено големите градове, както и да е. И той разказваше, защото често го канят, даже и в Турция гледах, много често канят такива мъже и жени, които се занимават с миене на дженезета и ги питат за най-интересни въпроси, случки и така, значи излизат много поучителни случки. И те си ги преживяват и ги разказват. Затова ги канят и ги разпитват, за да може повече хора да си вземат поука. И този човек, не знам от коя страна, слушах неговото интервю, видео. И разказва дженезето на една жена. Той това го чува от жената, която мие дженезето на жените. Казва, това се случва с една жена. Когато я откарали да я мият, нали, много места си има специални места за миене, нали, много населени места. И казва, когато открили тая жена, езикът на тая жена извляка навънка до брадата, до устия. Езикът е излезнал до тук, на тая жена. И след като я измили и сложили в кефен, питат дъщерята на тази жена защо. Нали, какво станало? Каза, виж, нашата майка. Дъщерята на тази жена, нашата майка не минаваше един ден, без да раздели двама души. Нямаше, това го признава дъщеря й. И той го разказва, нямаше един ден, без да раздели двама души. От многото говоря. На арабски има една поговорка. Мен кефура калям, знам, може би поговорка. Кефура зунуб. Мен кефура калям, кефура зунуб. Който увеличи приказките, му се увеличават и греховете. Многото приказки водят до какво? До много вина. Нямаше един ден, без да раздели двама души. Постоянно. Той е такъв, он е такъв. Той прави това, он прави това. Тази жена направи това, она е жена. Виж тая как се обляква. Не може да се облича като мусулманка. Гледай. Ма ти си казал истината. Гледай. И много често той гнев ние го вършиме и аз включително без да осъзнаваме, че го правим. Без да осъзнаваме, че го правим. Там е по-големия проблем. Ние го осъзнавахме, може би нямаше да го правим. Но понякога пък и осъзнаваме. Дебе, по-толкова. Това е истина. И даже понякога, знаете ли как се самозалъгваме? То да не става гайбет, ама еди какво си. Сега не искам да правя гайбет, ама ще кажа еди какво си. Гайбет. Ти го знаеш. Сега не искам да правя гайбет, ама да знаеш еди какво си. Това е гайбет. Край. И затова този гюнах, гайбета, е наказание още преди Ахирет. И тази жена е жив пример. Какво е преживял? Какво на езика и беше изкаран до тук? И Мухамед салалаху алейхи ва саллям, ако го изхвържаме с Мухамед салалаху алейхи ва саллям, какво каза? Когато минаха покрай един гроб, с група сахаби с предвижници, не покрай една, покрай два. Когато минаха покрай два гроба Мухамед салалаху алейхи ва саллям, какво каза Мухамед алейхи ва саллям, се обърна към сподвижниците и каза,
тези двама души, собственици на тези гробове, ги наказа. Единият заради това, че не се пазаше от урината, другия заради това, че правеше гайбет. Единият нямаше никаква култура на чистота. Чистотата е половината от религията. А другият постоянно гайбет за хората. Това казахме наказание още преди ахирета. Още преди ахирета. А на ахирета, какво казах? По-тежко. И наистина по-тежко. Това пък е втората, как да го кажем, последица от гайбета. Човек, първата е наказание още преди ахирета. Втората – наказание на ахирета. Когато Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям беше на Исра и Ми'радж, случката я знаете. Беше на Исра и Ми'радж, говори с Аллах субхана ва та'ала, получи намаза като фарс, видя джаннет, видя и джахеннем. Ние ще се спрем само на едно от нещата, които Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям видя тази вечер. Субханаллах. Минаха Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям заедно с Джибрил алейхи салам покрай народ или покрай група хора, които с ногтите, и така е в хадиса, които са от метал, мед си деряха лицата и гърдите. Представи си с метални ногти, с медени ногти, метални, по лицето си дереш и по гърдите. И от всякъде тече кръв. Това го видя Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям. Заедно с Джибрил алейхи салам. И тогава пейгамберът саллаллаху алейхи ва саллям се обърна и казва: я Джибрил, кои са тези хора? Защо правят това нещо? Джибрил алейхи салам показа: това са, вижте, хаулаи аллазина я'кулуна лухума ан-нас. Това са тези хора, които ядаха от месото на хората. Или тази група са тези, които ядаха от месото на хората. Това са тези, които ядаха от месото на хората. Кои са тези хора? Ние го казваме преди малко. Да ядеш от плътта на мъртвия си брат. Това са тези, които правят гайбет. Наказание на съдния ден. Собственоръчно ти си дереш лицето и гърдите. Заради това, което си направил на дунята, е огромен проблем за теб. Ние за той, който ние сега говорим и го се смеем, виж го той. Аллахи, не е проблем за него нищо. Това е проблем за нас, наказание в гроба, наказание на ахирет. Нашите добрини се изпаряват. Така, изпаряват се. И това пък е другата последица. Наказание в гроба първата, наказание на ахирета втората, третата, добрите ти дела се вапа, изчезва. Този, който извършва този грях, добрите на този човек, го заминава на празно. Раздава си. Примерно, кланяш, говориш. Ще дам пример, кланахме яйца намаз. Елхамдулилlah. Обаче след яйца намаз седнахме тук и споменахме мусалджата в нашия мухабет, обаче ние с хубаво. Мусалджата си от тях, няма проблем. Нашия севап отиде при мусалджата. Отиде. На нас може би ще ни остане само жаждата от уруча глада, ако говорим за хората, и умората от четенето на Коран и духането на намаз. Може би това ще ни остане, Аллах да пази, когато не си затворим устата и не си държим езика затворен. Какво друго да остане? Защото наистина този гюнах е причина за изчезването на твоите добри дела. Вижте колко трудно се печелят добри дела. Трудно е човек. Цял ден да не яде и да не пие. Не е лесно, особено когато беше лятото.
Не е лесно да станеш тук и да идеш в Мека на хадж и да се върнеш и трябва да дадеш сума ти пари и да отделиш време и там има колко много трудности те, които са водили и да дойдеш тук и да нямаш нищо. Струва ли си? Колко брати се връщат от там по този начин? От тези араби нищо не става. Не дей да говориш такава, човече. Не дей да си позволяваш такива думи. Ти си видял 1, 2, 5, 10, 100 хиляди. Там има 30 милиона население. Как може по този начин да говориш? От този не става, от този не става. Не дей. Сега по който с толкова труд си го печелил, отиваш. И затова Хасан аль-Басри, субханаллах, един ден научава, че еди кой си прави гребет за него. Хасан аль-Басри, велики исламски учен. Субханаллах, научава, че еди кой си прави. Сега ние, когато чуем, че някой прави гребет за нас, връзките и казват, това за мен вече не съществува. Край. Приключи. Какво било било? То е... Щом говорят такива неща за мен, Хасан аль-Басри купува подарък, дава му на един от неговите познати и казва, отиди при този човек. И му дай този подарък. Аллах. Защо? Като той прави гайбет за теб, ти му носиш подарък. Казва, как да не му дам подарък? Как да му... Той прави гайбет за мен, той ми дава от неговите добрини. Как да не му дам подарък? Как да не го почерпа този човек? Вижте как разсъждава умният човек. Колкото прави гайбет, да прави колкото си иска. Не може да ми навреди, само може да ми помогне с този гайбет. Вратата не е за това, който правим гайбет, ние си мислим, че като унижим някой, като му се подиграем, като го направим за нищо пред хората, е голяма работа. Не е за него. Не е за него. Вратата е за нас. Може би хората ще му се смеят. Ден, 2, 3, 5. Обаче, от тия всички хора, които му се смеят и подиграват, печели единствено самия човек. Затова, когато чуеш някой да прави гайбет за теб, бъди спокоен. Не дай да се ядосваш. Не дай да се ядосваш. Вратата е само за самия, който прави гайбет, за никой друг. И затова Хасан аль-Басри дава и казва, отиди, дай му подарък, той ми дава от неговия севап, от неговите добрини, как аз да не му дам? Ще го почерпа? Разбира се. Хасан аль-Басри, един велики исламски учен. И какво става? На съдния ден ти си имал много севап, много добри дела, много ибадет, на Аллах, бил си цяло зима на лекциите, обаче отиваш при Аллах субхана ва та'аля и гледаш, няма нищо. Така с думите на Мухамед саллаллаху алейхи ва саллям. Муфлис. Кой е фалирал? Пита Мухамед саллаллаху алейхи ва саллям сахабите. Казват, Аллах и неговия пратник знае най-добре. Казва, фалирал е този човек, не който е загубил всичките си пари, както ние сега си мислим някой фалира му фирмата и няма да умреш от това. Препитанието от Аллах, Аллах ще отвори друга врата, иншаллах. Фалирал е този, който на съдния ден иде с много добри дела, с много, поне ни от севап. И няма да опълна този севап и ще влезе в джехенем. Аллах да пази. Този човек е фалирал, каза Мухамед саллаллаху алейхи ва саллям. Защо? Защото има много севап, обаче има много взето право от другите. Говориш за тоя, удариш третия, напсуваш другия, откраднеш от него и той ще дойде, ще вземе, другия ще вземе, третия ще вземе, четвъртия ще вземе и те освен да вземаш от техния харам, няма да ти остане севап да даваш. И си фалирал. Аллах да пази от такова положение. Аз си ставал всяка сутрин на сабах и си идвал в джамията. Затова, когато излезеш от джамията, затваряш устата и край. Няма говорене. Няма говорене. Защото на съдния ден, този, за който си говорил, ще дойде и ще вземе от твоите добрини. Там няма пари да му дадеш. Да те рушвет, затвори си очите. Това го има тук. Там няма какво да дадеш, освен добрини. Няма нито левове, нито евро, нито английските паунди, доларите в Америка. Нищо няма от тая валута там. Има само валута севап. И когато говориш за него, когато си го обидил, когато си го нагрубил, незаслужено или пък гайбета, дори да е заслужено, внимавай. Аз затова казах преди малко, от тия араби нищо не става. Не дей да говориш така, по дунята има милиони араби. И дали става нещо, и дали не става нищо, това не е от значение. Утре този, от който става нещо, а има много такива, от които става много неща,
ще дойде и ще каже на съдния ден: ти, България, правеше гайбет за мен. Това семейство, да, нищо не става от него. Той е род. Чуваме го. От това семейство нищо не става. Утре цялото семейство ще дойде, ще вземат от твоя село. Ти си казал една думичка. Утре този народ ще дойде, ще вземе от тебе. От това село нищо не става. Това са думи, които ги чуваме всеки ден и ги използваме. Мани ги тия в това село, те не стават за нищо. Остави. Те са такиви, те са онаки, те са. Нашето село, моето село е машалла, малеката. И утре цялото село на съден ден, Раби, той говореше за нас. И няма ли да фалираш? И много бързо ще фалираме, защото не осъзнаваме думите, които изказваме. И, скъпи братя, последната последица, която ще спомена, и най-опасната, може би, не, че няма някой, която да не е. Този грях е причина за влизане в Джехенем. Този грях е причина хем за наказание в Джехенема, но самия грях е причина и за влизане в Джехенем. Аллах да не пази. Той като ти свършат добрините, освен да взимаш гюнах и когато се натовари с гюнах, как да влезем в дженнета? В хадис Мухаммед саллаллаху алейхи ва салям, Абу Хурейра, Аллах да е доволен от него, предава: Суиля Расулуллах саллаллаху алейхи ва салям, беше попитан Мухаммед саллаллаху алейхи ва салям ан акthari ма юдхилу наса ал-джанна, за нещо, което най-много вкарва хората в дженнета. Дженнета. Кое е нещо, което вкарва най-много хора в дженнета? Попитаха Мухаммед саллаллаху алейхи ва салям. Тогава той отговорил: Такваллахи ва хуснул хулук. Страхът от Аллах, богобоязън, да се страхуваш да прекрачиш границите на Аллах субхана ва та'аля и да изпълняваш това, което Аллах иска, това е таква, да спазваш фарзовете и да бягаш от харамите. Да имаш богобоязън, да се страхуваш от Аллах и да имаш добър нрав. Това е нещо, което вкарва най-много хора в дженнет. Страха от Аллах и хубавия нрав. Човек, когато има хубав нрав, ще говори за другите. Човек, когато има хубав нрав, няма да си позволи да говори за другите. Затова в друг хадис, така едно лекичко откровение Мухаммед саллаллаху алейхи ва салям казва, че най-близо на съдния ден до него ще са тези, които имат най-добър нрав. Този, който има най-добър нрав, най-близо до Мухаммед саллаллаху алейхи ва салям. Нещо, което вкарва най-много хората в дженнета, страха от Аллах и добрия нрав. Обаче хадисът не спира. След това беше опитан Мухаммед саллаллаху алейхи ва салям за нещо, което вкарва най-много хората в джехенем. Кое? Едното е език, другото. Точно. Каза Мухаммед саллаллаху алейхи ва салям: Аль-фам вал-фарадж. Езика и половете. Заради тези две неща най-много хора ще влизат в джехенем. Заради езика и заради половете. Затова в друг хадис Мухаммед саллаллаху алейхи ва салям казва: гарантирам дженнет на този, който ми гарантира, че ще си опази езика и половия орган от харам. Гарантирам дженнет на този, който си опази езика и половия орган от харам. Тази за младежите днес е много важен хадис. Но и за всички нас. Езика не спира. Затова казах, този гюнах е причина за влизане в джехенем. Този гюнах се извършва с езика. А езика е един от органите, който вкарва най-много хората в джехенем. Ходжам, това да спрем да говорим. Аллах е по-добре да спрем да говорим, ако трябва. Да спрем да говорим тогава, той е толкова. Ще спрем. Спри. Така не научил Мухаммед саллаллаху алейхи ва салям. Ман кана ю'мину биллахи вал йавмил ахир, фалякул хайран
аулия сме, който вярва в Аллах, ако си вярваш, и в съдния ден, и ако вярваш, че има съден ден, фелякул хайран, да говори добро или да мълчи. Да говори добро или да мълчи. Ама аз казах истината. Ти си казал истината. Добро ли е? Или лошо? Аз казах истината. Който вярва в Аллах и съден ден, да говори добро или да мълчи. Така не научи Мухамед саллаллаху алейхи ва саллям. И джамат. Продължавам? Не. Приключваме. Така. Покрая сме това. Кога човек може да говори за друг човек? Има и положение, в което е позволено. Да споменем и тях. Не винаги гайбет е харам. Има и гайбет, който е позволен. Дай да го чуем и това. Първото, 6 неща са. Когато някой е огнетен и отиде в съда. В съда, когато си пред съдията, ти трябва да говориш истината. Някой те е огнетил, ти върши да се оплачеш от него на съдията. Съдията, за да разбере какъв е проблема, трябва да чуе истината. Тоест в съда, когато сме в съда на разпит, там говориме, когато ни питат. Дори да е гайбет, там сме длъжни. Второто, набързо ги споменавам, за да не продължавам. Подтикване на някого към промяна на друг човек. Примерно, давам пример, да подтикнеш някого за промяна на друг човек. Давам пример, за да ме разберете. Ако моя син видиш го утре да пуши или да пие алкохол, обаче аз не знам, ти идваш и ми казваш, не е с цел нищо друго, освен с ният за поправяне. Идваш и казваш, брат, виж, видях твоето дете не е пред хората, внимайте. Не е да го изложиш. Всеки един си знае ният. И когато нията ти е за гайбет, дори да е в това положение, то си е гайбет. Когато нията ти е за нещо хубаво, наистина за поправяне на този младеж, то тогава отстрани дръбни го. Брат, твоя син видях го да пие алкохол. Вземи някакви мерки. До там спираш. Един път си казал и край. Не дай да ходи на цялото село. Ако той вземе мерки, вземе. Ако не вземе, той си е негов проблем. С цел да се поправи друг човек. Третото, когато искаш фетва, имаш спор с комшията, примерно, и искаш комшията да ти разреши спора, ти трябва да отидеш да разкажеш как е дадената ситуация. За да може комшията да ти даде, примерно, или имаме на фетва, тогава разказваш това, което е. Да предупреждаваш. Примерно в хадисната наука Мусалджа знае, има разказвачи, от които не се взима хадиси, вършили са някои неща и се казва, той е лъжец, той е такъв, за да може хората да не взимат от него наука. Предупреждаваш хората от този човек. Както е в хадисната наука. И тук за предупреждаването също може да влезне, ако дойде, да кажем, имам дъщеря и идвам при теб да те питам за еди кой си младеж. Той ти е близък, познат и ти знаеш истината. Пие, пуши, лъже, краде, добър, не. Тоест, когато те пита някой за този младеж, аз ще жена с дъщеря си и ще те питам за него, ти трябва да ми кажеш всичко. И хубавото, и лошото. И аз вече да си преценя. Това е с предупреждаването. Този младеж хване намаз, този младеж не хване намаз. Край. Но до там, не повече. Следващото, ако човек явно върши грехове, всички го знаем, че той върши грехове, този човек може да бъде даден за пример. Може да го дадем за пример този човек. Той явно върши, не се срамува, всички го знаят, може да кажеш, виж на сина си, не дай да бъдеш като този човек, защото той прави гюнах. Но явно вършене на грехове. И самият човек не се срамува. Не е скрит. Някой се е скрил и ти отиваш, той върши грехове. Не. Цялото село го знае, не село. Цялата околия го знае този човек, че е извършил харам и не се срамува да го върши. И си признава греховете, той може да бъде даден за пример. За пример. Последното, за разпознаване на човек. Примерно, даден човек има кусур, обаче за да го знаят хората, казваш в еди кое си село, слеп е човек, от еди кое си село. Това е
С цел да бъде разпънат. Казваш, еди кой си брат името, всичко му казва, че не се сеща. Абе, слепе от еди кой си село. Добре, до там. Това са нещата, в които можем да позволим да кажем нещо за други. Всичко останало, гайбет. Харам, голям вина. Аллах да ни пази от него. И накрая, последно, как да се покая, когато съм правил гайбет? Доходжам, аз добре разбрах, но сега съм правил колко гайбет, как да се покая. Две неща. Първо, да отидем, когато са греховете спрямо Аллах, там е покаяние. Обаче човек прави покаяние за всички грехове, независимо спрямо Аллах или спрямо хората. Обаче, когато са спрямо Аллах, достатъчно само телбе. Обаче, когато са спрямо хората, трябва хем покаяние телбе, разкаяние, хем и да отидеш да искаш халал от този човек. Отиваш, брат, аз за тебе говорих това, направи ми халал. Ако той ти направи халал, този вина и шала и след позволението на Allah. И след нашето покаяние. Обаче, ако знаеш, че този човек, ако отидеш и признаеш, ще стане още по-голямо фитне, още по-голям раздор, тогава искрено се покай към Аллах Субхану ва Та'ала. И не дай да отиваш да говориш с него, защото проблема може да стане още по-голям. Това са нещата, които можем да направим, ако сме правили гайбет и да правим много дуа, обратното на гайбет, да правим много дуа за нашия брат мюсюлман. До днеска сме правили гайбет за него, не можем да отидем да му се извиним, да му кажем, можем да правим дуа за него. Даже срещнах един учен, казва да раздаваме и садака, ако той си е починал. Но това са нещата, които вече ние можем да направим, ако искаме да се покаем. Затова най-доброто, което можем да направим преди всичко, е да спрем с гайбет и да го ограничим. И джамат, не си мислите, че само да говориш е харам. Слушането на гайбет е също. Слушането на гайбет е също. Аз не съм казал нищо, аз слушах. Стоиш си там, кортуваш кротко и слушаш, същото е. Дамата сте комбина, общо. Без да удължавам. Моля се Allah Субхану ва Та'ала, иншаллах, много кусуриеме на Allah да не ги прости, да не ги извини, иншаллах, да ни събира с добро. Джамат, аз долу, преди малко, преди акшам, преди яца го казах, в насихата ще го кажа и тук. Списание мюсюлмани. Едно, наистина, много хубаво списание, обаче много купувано от мюсюлманите. Това е единственото изписание в България, което излиза за мюсюлманите. Единствено. Единственото списание, което имаме всеки месец да излиза за мюсюлманите, това. Още от не знам колко години, преди 100 години. Колко години стане, не знам. Имаш и за... Аз си спомням, че преди години празнуваха 100 години на списание мюсюлмани. От преди 100 години това списание излиза всеки месец. И много се купуват мюсюлманите. И едно друго излиза, то е, че малко по-късно, мисля, че от 2005 година, списание Икра. Това са двете списания, които излизат всеки месец за мюсюлманите, да четат. Абонирайте се, особено те са ефтини. Това е. Една кутия цигари струват и двете списания. На месец. Една кутия цигари. На месец. Ти купуваш всеки ден. Една кутия. Това е 2,50. Другото мисля, че беше 4. Аз нямам от него. Аз това го намерих днеска в Зево до Мифтийството. Аз даже долу го споделих в лекцията. Защото днес 40 години се навършиха от смяната на имената. 40 години. 35 години демокрация, тогава започна смяната на имената. И наистина, забележете на снимката, как в самите надгробни плочи има промяна в имената. Много е интересно. И това списание в месец октомври за имената. Ако се върнем назад, едно време мюсюлманите колко жертви дадаме за тия имена, днес това не е важно, това не е важно, другото не е важно, важно е сърцето. За нас не остана само сърцето. Ето едно сърце, това сърце не може да ни кара да правим и добрини вече. Какво е това сърце? Всичко е важно.
Щом показва, че ти си мусулманин, всичко е важно. Името, шапката, джуббе, няма значение. Щом показва, че ти си мусулманин, всичко е важно. Алхамдулилlah. Жените, Аллах така им е дал на тях, че те за всяка една крачка печелят села, когато са покрити. И излезнали от улицата, тя е в ибадет. От вкъщи на улицата, тя е в ибадет. И може цял ден да е до София да се върне, тя е в ибадет, защото призвава хората към Аллах. Ние не се замисляме. А днес това е важно, а не е важно. Важни са. Моят призив е, абонирайте се. Интересни неща имате. Много хубава и полезна информация излиза в списанието. Абонирайте се. Аз го казах и долу, казвам го и тук. Една кутия цигари на месец. Ще се решим от нея. Аллах да ни помага. Аллах да е доволен от вас, иншаллах. Аллах да ни събере, както днес ни събра тук в джемията, иншаллах в джемията с нашите семейства. Алхамдулилlah.